Здравейте, аз съм Иван Тенчев от Астрафолио и в днешното видео ще ви покажем как облепяме цялостно Porsche GT3 RS. Една от най-яките коли лично за мен, надявам се и на вас да ви хареса видеото. Какво ще правим? Ще облепим изцяло с защитно фолио. Защо? За да предпазим от камъчета, от ежедневна употреба, от дръскотини. Фолиото, предполагам вече, ако сте гледали нашите предишни видеа, знаете, че защитното фолио има функция да се саморегенерира, т.е. дръскотините, получили се от тип автомивка, да бъдат възстановени от само себе си, от топла вода или от слънчева светлина. Едно от най-хубавите неща е, че фолиото е с 10 години писмена гаранция от производителя и е софтуерно изрязано, така че сега ще ви покажем какво представлява и нашия софтуер и защо е необходимо и е препоръчително да се използва специално за толкова висок клас бутикови автомобили. Така, в момента ще заредим автомобила. В нашия софтуер той е 2023 година, произведено е от Porsche, моделът е 911. Както виждате, има много модификации. Carrera S4, GT, Turbo S, така нашето е GT3 RS. И сега ще видите как изглеждат детайлите. Ето имаме предна броня, калници, фарове, капак, имаме тавана, врати с лайсните около тях, имаме двата панела отзад, спойлер, багажник, задна броня, огледала, дръжки. Това всичко ще бъде изрязано и поставено автомобила, с изключение на Weissach пакета, който е черен мат. И в случая проблема не е, че е черен, ами че е матов. Пластмасата е леко грапава и за съжаление няма как защитното фолио да залепне върху, което и да е фолио, върху грапава пластмаса. Така че ние ще направим целият автомобил, всички боядисани детайли от екстериора, плюс фаровете и карбоновия таван. Вече фолиото не е изрязано и изглежда чист прав лист, но в същото време вътре е прорязан много малко на всички елементи, които в случая сме задали. Така че сега изчистваме фирата или отпадъка около него и остават нашите детайли, които ще бъдат готови за инсталация след това. Следващата много важна стъпка е обезмасляването към подготовката на автомобила. Защо трябва да обезмаслим? Защото ако има някъде налепи от асфалт, гуми, от дръвчета, ако автомобил е паркиран някъде под дърво и е капало тип смола, грес от пръсти или каквото и да е, необходимо е, където има фолио, задължително да бъде обезмаслено, за да може то да залепне на 100%. Така че следващата ни стъпка е обезмасляване. В момента работим по предната броня на автомобила, като по цялостно облепяне разбирайте, че матовите пластмаси няма как да бъдат облепени, защото те са грапави и фолиото няма да залепне върху тях. Тоест в случая защитаваме всички места, които по автомобила, които са външно боядисани, плюс фаровете и разбира се всички карбон елементи.